Да. Здравей, Емилия. Си. Заправи седне. Нищо за пиене? Не, благодаря. Добре, но ще се сложа. Повода за нашата среща е да се погрижим за бъдещето ти. Твоето има на телевизията. Но по-важното. Нашата парламентарна група се опитва да стабилизира положението в страната и се надява това да се случи с новия проект закон, който внесахме. Проблема е, че хората не разбират и не осъзнават, че когато не го подкрепят, те губят. Какво още има Фокус ТВ? Твоята медия е една от нова и доста бързо развиваща се, с разширяваща се аудитория. Искаме се да няма излишен медиен шум. Искрено се надявам, че ти и екипът ти ще направят така, че да не обръщате каквото и да е внимание на този нов проект закон. Разбирам, но моята телевизия е свободна и независима. Моята роля е само да я поддържам и да я развивам. Не поемам отговорност за това, което журналистите излъчват. Това е роля на СЕМ. Независимо. Ти наясно ли си, че обръча от фирми, които спонсорират телевизийката ти, е под наш контрол? Въпреки всичко, за доброто на телевизията съм убеден, че ти и екипът ти я водите в правилната посока. А това понякога изисква строг контрол, полезен. Дори ако се може да се разделиш с много ценни и уважавани кадри. Това е за доброто на телевизията. За доброто на телевизията. Всеки звънка го чака, аз съм топ на слънчака, EDG motherfucker. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Иван Светославов, а вие сте с линията на истината по Focus TV. В началото на предаването използвах рубриката си коментар на водещия, за да насоча вниманието ви към разклатената ни свобода в нашето така наречено демократично общество. Сякаш сме забравили на какво се крепи тя и защо нашите родители, баби и дядовци са воювали толкова много за нея. И за това как, ако сме апатични и не разсъждаваме трезво за случващото се около нас, то тя много лесно би могла да не се сплъзне. Във Вашингтон DC има една много хубава мемориална плоча. Freedom is not free. Хубаво е да се сещаме по-често за нея, особено в наши дни. Света, в който живеем, се е патил доста, но оцелял заради едно нещо, това, което е в основата на всеки един от принципите на демократичното време, в което живеем. По принцип, в рубриката, в която следвам, каня влиятелни хора и известни личности, като разказвам техните истории, мисли и емоции. Но днес срещу мен няма да застане човек, а едно негово качество. Качество, което ни прави хора. Пред мен днес ще застане нейно величество, човечността. И ще се поговорим с нея посредством един човек, който е нейното олицетворение. Ще ви разкажа за Димитър Пешев. Човек, за когото, за да можем да си поговорим, трябваше да дойде тъжък до военната демокрация, за да можем да му дадем нужната почет и чест, която да служава. Макар и да не е полицай, доктор или пожарникар, спасява хиляди животи. Димитър Пешев е министър на правосъдието в първото правителство на Георги Христо Иванов в периода 1935-36 година. Благодарение на него се спасяват близо 50 000 български евреи. Нека да разгледаме малко по-обстойно този акт на обикновен морал, както би го определил самият той в тетрадката си с спомени и бележки, както и обстоятелствата около него. Невероятно е как за човек, който е вътре в политиката, там най-нависоко, където решението на един човек може да определи съдбата на хиляди. Как Пешев остава истински воден от чувството си за справедливост към всеки един българин от двата раса, религия и етнос, при все натиск от германския райх. Немският историк и журналист Габриел Несим казва в речта си, произнесена в Народното събрание през 6 ноември 1998 година, за Пешев следното.
Историята на Пешев не може да бъде сравнявана с тази на фигури като Оскар Шиндлер или на множеството други праведници из цяла Европа, чийто алтруизъм помогна да бъдат спасени стотици евреи от сигурна смърт в концентрационните лагери. Историята на Пешев има друго измерение. Пешев не беше просто добър човек, който действаше в рамките на обществото, за да се противопостави на силите на злото. Той беше човек, заемащ позиция на най-високо равнище в държавната власт и използваше всяка частица от властта си, за да направи онова, което нито един политик от Оста никога не се осмели да направи. На 8 срещу 9 март 1943 г. започват концентрации в транзитни лагери в Кюстендил, както и започват първите задържания на евреи от старите земи. На 9 делегация от еврейски представители се обръщат към вице-председателя на Народното събрание Димитър Пешев с молба за спирането на депортациите. На 17 марта Пешев и 42 депутати подписват протестно писмо до правителството, настоявайки да бъдат отменени депортациите, което води до тяхното временно спиране. Нека заедно да видим какво е написано в това писмо от политик, който в сърце си е истински воден от доброто към хората и към България. Малочислеността на евреите в България, силата на държавата, въоръжена с толкова законни средства и възможности, правят обезвреждането на всеки опасен и вреден елемент, от която среда и да изхожда той толкова сигурно, че е, по нашето дълбоко убеждение, напълно излишно да се прибягва до нови и изключителни при това жестоки мерки, които може да доведат до обвинение за масово убийство. То би тежало преди всичко на правителството, но сигурно ще надхвърли него и ще падне върху главата на България. Може лесно да се предвидят последиците на подобно положение, затова то не бива да бъде допускано. За него ще ни бъде невъзможно да споделим каквато и да било отговорност. Един елементарен правов ред е нужен за управлението, както въздухът е нужен за живота. Честта на България и на нейния народ е не само въпрос на чувство, тя е преди всичко елемент на нейната политика. След това писмо, Пешев губи поста си като заместник-председател в Народното събрание, а след 9-септемврийския преврат бил изправен пред Народен съд, където го е чакала или смърт, или доживотен затвор, ако не бе един еврейски адвокат, благодарение на когото се разминава само с 15 месеца тежък тъмничен затвор. Губи жилището си, не се жени и просто вегетира, чакайки всичко да свърши. А докато той тъне в мизерия, Комунистическата партия се опитва да припише всички заслуги по спасяването на българските евреи на себе си, като стига до всякакви абсурдни внушения. Причината, поради която посветих целият този репортаж, само единствено в тази история, защото в нея виждаме човечността срещу нейната противоположност, бездушието. То отнема човешкото от човека. Състраданието, моралната отговорност, признанието на другия като равен на теб самия. Нека историята да не е за урок. Нека от всяко бездушие да настръхваме и да му се противопоставяме. Нека смъртта на близо 6 милиона евреи из цяла Европа да не е напразна, но да провокира в нас желание за справедливост. А ако нещо подобно ни се случи в бъдеще, то символ, с който бихме били накичени, може да не е власт на възрастта, като ето тази, с която са били обозначавани те, но принципа на бездушие ще остане същия. Свеждане на човека до обект или бройка. Понякога си мисля за нещата, които бихме могли да направим, ако живяхме в даден период от време, за да спрем това заразно зло и да покажем съпричастност към тези, които биват опресирани, само защото са някому неугодни. Ами какво около всеки един от нас си бе сложил по една такава значка? Нома щяха да ни избият всички. Днес аз пред вас ще сложа тази значка в израз на моя протест към бездушието, което ни е обхванало в настоящето. И ако утре това шоу е с друг водещ, това ще бъде вашия знак и вие да сложите своето. Аз бях Иван Светославов, вие бяхте с... Знаеш какво да направиш.
И ако утре това шоу е с друг водещ, това ще бъде вашия знак и вие да слушате своя.